на всички, аз съм Макс, мене са The Hammer и Джейсън или... Няма си кажи ти как се казваш, че не ти знам никнейма, така че казвай. И играл в новия ми лаптоп, който купихме вчера, така че ще играя много FPS, 60 FPS, не е много, ама много готко ще ми бъде игра, така че нека... Имаме Final Boss Vegan. Не толкова малко в Джейси прекъсва момента му, не знам, или от нета... Аз преди до миналата игра много... Нямам батерия. Аз си държи да ми ги зарядното и хора скоро ще направя видео на новия лаптоп, така че очаквайте. Леле, съм избрал къде да записвам видеята, така че ще е странно. И да, хора, както виждате сме Аш, това е Blitzcrank Support, това е Кристиан, The Hammer, да, а петицито е Джейсън. Джейсън ще ти викам. Да, ще... Мина така много жалко не бих стиг, като ми лагваше нета много гадно. Дано в тази игра да ми върви гладко нета, както виждате, пинга ми е малко. Но вече се повечава 38. Аз в принципе толкова пинг си вървя. Хора, лаптопа ми е доста хубав, да кажа. Днеска ми го сложиха на Windows, защото нямаше Windows. Мисля, нямаше инсталиран. Вече е Mac. Това наистина ще... И нямаше, сигурно, че нямаше клик, мишава за завършвам, но просто и стария ми комп се прецака и този го купих и ще върви. Надявам се да ми върви добре, да не ми лагва. Миналата игра не ми лагваше, беше ми първата игра от този лаптоп. Много хубав. И скоро наистина ще му направя ревю. Така че, да, очаквайте. Така че... Да, почнахме вече почти. Чакай, че Пепито само не е заредил. 49% Пепито. Да, Пепито явно му прекъсна нета. Чакайте хора, че нещо се... Че този Windows 10 ми пребава всичко нещо, не знам защо. Пак съм... Какви специални мастерите за решение? Не, аз сложих на Кейтлин. Какво ще се прави? Сложих на Кейтлин мастерите. Ето хора, 60 FPS. Както виждате... Ладно, що ми върви на толкова FPS, бе, хора, чакайте да си го направя. Да върви на 60 FPS. Да не ми лагва. Така хора. Кой сме да знам какво да блудваш? Така. Имат CSU support. Хаха, найс. Бием ги. На бота ги бием. Съм. Окей. Блудя, песен стоя. Окей хора, както 60 FPS ми върви. Хора, сори, че лекна. Нищо, айде. Джейсън ще викам, защото никнеймът е труден. Хора, просто ми изписа ми, че играта ми крашна. Те имат тролери, GG, Тумит, имат двама мида, GG не знаеш сам мида или ще пада като световни? И ще пада той, ако седи Undertale, няма пада. Хора, аз мисля, че 60 FPS е много добре. Ма хора са, ще вървя на 50-60 FPS, защото игрите ми още не са много оптимизирани. Още горе игрите ми не са много оптимизирани, защото днес като инсталирани за това. Не, първо да, когато Кристиана прекъсва XD. Какъв е той? Прототип Хикс консола на специален айтем 1AP ТОМГ 1AP, сериозно? 10 мана, брат. Гледай, това не игра ранкет, това игра на ранкет, ходи я падаме, защото това игра ми е пълен идиот. Играй срещу два, какво искаш? Чакай, че лагва, не знам защо ми падна FPS за момент. Ела да я хукна тази си бира за First Blood. Не знам много се чува звука наистина, пак ще го намалим. И съм твои слушалки, звучи малко различно, сигурно. Айде, GG, умнаря наш. Нашата ретард. Сега ще я хукна. Защо бе? Първи лео хук. Няма смисъл, излизай! Давай! Давай! Джижи, прави я! Правя! Хора, трябва да ми помогнете за ред. Дай бързо, W! Не, W! Чай! За малко! Я ти да помогнеш за реда, аз ще се справя! Я ти да помогнеш за реда! Да, и аз да загуба фарм. Фарм, ти си са първи, какъв фарм ти петна? Не, И сега... да загубя левел. Нищо. Сега ще го възстановиш. Айде бързо идвай. Хора, малко, както гледате, писа ми мърда малко, но както виждате, добре е горе-долу. Става игрите ми са оптимизирани и обещавам, че след няколко година може би ще са оптимизирани. Така че. Бързо. Приспекът снимах ми бебе. Аз
съм OBS не снимам с него, ама Shadow Play пък не знам как да го изтегля, смисъл малко съм кюров. Защото съм сен видео. Аре бе, изпуснах левел. Да, малко нито ми ганква! Да, хвана минута, аз си гледай работата! Ти плаш! Няма, аз го изхъбих, не знам и аз защо. Сори, брат. Бягай на кула. Аз го изхъбих, за да взема цивил. Бързо! Айде, кю! Е, това ако беше медвед. Да, аре да умреш, идиот. Фортмайти. Какво рапорти мене, бе? Аз тука... Ти ми скочи като film. Другия там идва. Третия ще тъп. Защо? Аз пиеса ми мърда постоянно, не знам защо. Май трябва да се намали малко графиките ще... След те па всички ли скачат за тези ретарди? Брат, бягам. Юсу, аз не се виждам никога. Дигнали втория суд да правим. Когато нещо, пиеса ми доста мърда, но не лагва, така че... Чай, може да обясня нещо, за да не ме прекъсваш. Хората знам, ако пада малко FPS, но както вижте, не ми лагва като ми пада FPS, така че... Както вижте, не ми лагва, така че не е проблем, като не ми лагва. Така че... Мърда ми FPS малко, чакайте. Чакайте, хора. Аз се пробвам да го късна, остана на едно хил. Специално FPS ми мърда през една секунда. Еми, трябва само ми помогнеш да е тия тука. Как да ти помагам към Ясуто ме е гонил, Ясуто, да, ма Ясуто ме следва. Дръпни го, аз имаме. Няма дърпане! Бързо идвай! Няко. Хилни го! Хел! Нямам! Браво! Ням! Айде, гъджи лъпън! Бягайте от мене, че даше ме такова. Ела си свърми втория левел при нас. Хора, не фарме много. Хора с... Много искам! Марти ще изфарме втори левел и се връщам джо. Окей, без това, тук сега ще дигнеш. Играта ни тръгна зле. На мене. Важното е, че взехме кил. Не, дай! Аз ще убие! Кой го взе? Аз. Да, за жалост, ама нищо, аз на мен ми пука. Извинявай, просто аутоатака. Не, нищо няма! Важно, че го взехме. Нали важното, че го взехме, какво толкова? И да викате това на моята, че аз съм с 16 фан все пак. Трябва да дигна втори левел. И за какво ти пак дигаш левел? Ти пак дигаш... Само втори, виж, брат, ти си пети, той е първи. Но човек, ето втори, сега не забягай в джунглата. Бягай там. Да! Не, ти бати, джунгла става това! Бран! Кил, айде! Дай на рука! Айде! Удари го! Браво! Ей това е играта, хора! Мисля, хора, това е играта! Абе, какво правиш, бе? Лагай монета. Да не сме малко лагването. И хора, скоро ще почвам проекта на CS GO, надявам си там да не ми лагва, ще сложа пак PS60. Аре, бе, брат! Не ме лага! Аз трябва... Окей, затвори съм тук, зад си вира и съм тука и гледам. Затвори, бачко, когато се чуваш! Отвори по-добре! Разбаваш ли какво направо с този гаден глас? Не мога да си включа лигата. Сака на всички лава, найс. В момента ми е пиеш друг пак не ревълва, ама... Сега пък спрям. Не ги бият и сега човешка е рипно си. Рипна край. Рипна. Хора, както вижте, доста ми пада песна, но вижте, че не лагва. Както виждате, не лагва, така че не е проблем като не лагва. В смисъл, янски път да не забива, както на стария ми комп, така. И 60 FPS бива. Като се оптимизира компа, тогава ще играя много. Брат, аз нещо не бих Абе, Ясуо!
група отиде тук. Да, но моля. Вейгър още не си. Кой само да ви кажа, че чакат на нов компа, ще почвам проекта Day by Daylight, така че очаквайте скоро. Имам само 2 игри, че като днес ми доставиха лаптопа този вечерта са, към 6 часа. Този клип може да го кача другия ден. Номира от Тимо, панталона. Панталона? И 0-2 бига, да? Не стига, бе! Какво става тук? Репорт Виктор, боже! Нормалник. Виктора Трова. И Сталоква. И скача 2,7. Да, хора, кажете дали само не ви лагва на клипа. Мисля как, дали добре ми основния комп, дали не ми лагва на мене. Мисля като че ли на мене не ми лагва, дори да ми пада FPS-а, въпреки това. Не ми лагва. Мисия стрела! Yes! Браво, е! Прави играта! Прави играта двамата! Ма тук видя ли как го мадлахна? Мисля, кажете как става на новия комп, дали лагва, или да се трябва да снимам с друга програма, дето няма да ми лагва, например Shadowplay. Защото я били са наистина доста взима от FPS, така че. Кажете дали е добре така. Защото Minecraft ми трябва още време да се оптимизира. Виж, така е добре, не ви лагва. FPS дори да ми мърда, пак е става. Мисля, добре ми е на мен. Вие кажете дали ви лагва, така че да. Вече няма да повтарям, за този път сигурно повторя в този клип, така че сори. Кажете как ми даже и гласа, всичко ме към него, FPS-а... Мисля 60 FPS-а, но вижте колко гладко върви, сте много върви на 500 някъде там. Както виждате, доста е гладко. И вижте, че като се бим, никак не лагва като преди, така че. Бягай ти и отивам да ларна красно. Мисля, кое е по-добре от 20 FPS да играе от предишния клип с Ясо. По-добре от 20 FPS, така че не е проблем за мен. Аз ще пусна това. Мадлайф такъв, Мадлайф. О, Мадлайф. Аз отидох там, той позна къде отивам, така че аз съм Мадлайфа. Не, просто знаеш, че тръгнеш да му джу. Откъде имам този лайфстил? Явно римите ми имат лайфстил. Гледай, дай Триндавера, още малко да умре от среда. Нека му наистина сигурно една частичка. Аре, лами вече. Аре, лави кюфте! Лави кюфте! Лави кюфте! Виж, ще мажем! На кюфтенца! Видях. Ей, кюфте! Ей, кюфте! Да, блок на минута, найс! Блок на минута, много съм зле. Да, найс, от негова страна Вейгъра! Да! Найс! То ще ме лутне, Ясуто, бягай. Аз бягам, както виждаш. И толкова няма пък пантеона! Този просто репарска и разди ги лесете се да се движи темпото. Да, че пак ще да ни прекъсваш. Хора, Ридъл стана на един хит и ми изписа, че съм го убил. И след това гледам, че нещо продължава да ме бие. Аре бе, заради тъпите съобщения ми пусна лигата. Аре бе, Ясуо! На мен не ми благодари да снимам. Нета ми се оправи. Амен, отвори ме. Вижте да без бил Ясуелне. Не, нас букулата ме буднаха, защото ние сме двамата и изгачи по петима. То аз какво да правя тук? Да без Вейгър елне. Аз съм без тъше. Ма не в кавички, обаче. Ти ме да без ти мелне. Добре, че ги кериме. Да, керим аз, керим ви. Я и така ще си скачат 3 нова. Аз съм 3-0. И Слуто е 0-3 от мене. 1-2-4. Аз съм 1-2. И един път изстрелвам, трябва да се броя за 1-1. Вижте го това! Вижте го това! Вижте! Остави го! Аре бе, аз умирам от всичко. Какъв е това? Аз умирам край! Майка ти е! Тъпли ти игнайт! Какъв е? Ма човек, ти не заедно го! Хора, мен месото преди малко ме аутплейд на мене. От 50 FPS, 60 FPS, на мен ми е писнал по FPS да не мърза. Според пинга ми, аз съм убил Реда, само че нещо продължава да ме бие.
Нещо да видим, усаме биба. Аре, брат, взимаме. Браво! Дай я прасо. Чакай, Аз защото го пасо! Ако нам... Апе танк. Яки танки 6 лево. Аз не гледам FPS, аз някакво да гледам, дори да ми пада на 5, на 15, аз пак се върви супер. Моя FPS е още на 300. Ма ти си го държа на 300. Се махаш от лейна. В момента аз компа не го отбрам, защото още не е оптимизиран, защото трябва ми един ден, за да се оптимизира самия лаптоп. В смисъл, Май, не улутвай, докато я слушаме. да сега... Те праховете, не! Или никой. Браво! Абе, най-добре ни. Аз съм магъце. Убийте това, докато няма чу! Нямам чува. Аз да не Абе, я си гледай работата! не улутвай, докато... Хонор. Не знам. Бах е супер, значи! Само аз тъпата си пиничка да играя. Браво, бе! Това прави човек! Това я прави! Или това ми е пиеса! Ама, ми върви гладко. Ти Какво значи това? че сме изтрили. Изтрихме от живота! Ти значи кил, ут, аз трябва бейси кил, бра! Чай, сега внимай да не ми червено, ако ме ут, аз съм рип. Той, че знам дай! Бягай миньонките мене да ме бият. Аре, бягай докато можеш от миньонките. Бягай, изчакай да дойда. Да фризваме ли? Да фризваме ли? Айде да фризваме лейновете, да си фармим. Аз нямам тази много фармена. Събили се стул. Еми вече. Да, касираш, найс! Какво касирам, бе? Какво къс... Ако не бях аз, те хилва нямаше да гина. Добре, да ти един да вземеш. Втори кил искам. Да! О, бе, я, гледай, тъпия, гледай, а така е. Аре, бе, брат! Какво е той? Да! Майка ти теба! Мандамера го взима. Е, тука. Майка! Как ще ми лагне, бе, брате? Утни! Браво! Браво! Тал плей! Да плей! О-о! И не ми лагна нито веднъж в файта! О-о! FPS-а не съм... Аз FPS-а си мърда, но не ми лагва и нито веднъж не ми е лагнало, нито веднъж. Ма не съм нито веднъж, както виждате, не ми лагва. Колкото FPS да ми падне на 10, аз никога не ми лагна. Просто FPS-а си мърда на цифричка, но си държи някаква оптимизация, което е много добре. Както виждате, доста... Това е там на Виктора, бе! Гледай го, Виктор! Репорт, бегар! Ладно, защото има капсулок, бе! Чакайте. Аз си го казвам. Чай да изкемпим едно. Виктор има един айтем. Той трябваше да има поне 2. Все пак е 4-0. И 88 фан. Идва, сега ще направи комбо. За какво плаща? Така, просто няма смисъл да не плашна. Ай, пуш! Тя нашата го нафи. Тя само да пушна малко. Че тук нищо не е пушвано. Окей, ти си пушва, аз ще си. Как ще ми лагне тъпа? Той си го взе соло, брат. Толкова избърни изконекства и си вирам идва. Ти вирам ти е, да я убия ли? Не, я тауър давай. Нищо няма да ми направи. Сега да видим скоча, аз пак я убивам. Сега ще я убия. Но аз ще да внимам, остави просто.
Аз ще обиям така или иначе. Яйцето! Дърпай го, аз нямам улти нищо. Няма шенчето. Я го приемам, аз ще се крия. Да не изкочат в гръб само. Да, бягай! Беква, аз не мога! Не мога да ти помогна! Дай то го можеме. То го можеме! Давай, ще ви спреш напастите, бе! Абе, я да си гледаш работата, бе! Репорт! Бригар! Ретард! На видео гледа на гъс! И само казва репорт бот, мали аз как ще му се изсмея! Аз то верно. Аз ще го... Гледай! Не мога да отмина, гледай! Той не... Гледай, сега ще го умре, гледай го сега! Ето оставаше ли за да не умре? Много се драги! Гери ги играта на тези словаци! Кой хора не трескам лаптопа, трескам бирото си, което няма да се чути. Този лаптопа не искам да го чупя, точно което ми го купиха. Така че... И да замина. Да замина, защото Вейгара е летата в спорт. Гледай. Да. С вас не играе ранки, защото Керим играта на ретардите. Да, още види мастера! Супер! Да, толкова да спре и да лепва, и да реконектва, ще е много яко. Ако успе да... Много яко, ако дойдеш да ги скемпи. Не... Та ще ме лупне! Мерси, бе, брат! Не ще помага, гледай така! Защо брата слушай, аз тебе не мога да те разбера? Да, какво? Ти си ми... Мире! Аз няма игра, аре, бай! Луки бай, аре! Аре, да ми... Гледай, толкова не спре ли сконектвам? Дед скоро ще гледаме тук. Обясна. Аз знам, че той ще да свършва, ако мога да се прави на отворения, така че... Няма вече, репорт топ. Какво репорт? Да, сега просто губим то, ясно. Гледай, той сега и близ камера като лепне. Защото той трудно да не спря да... Да, хорам, то не губим тая игра, то се знае. Защото ако тръгнете скочи, това чакайте, да казвам по скайпа. Но аз и без това си го дам като описанието, така че... Няма нужда. Нещо не знам, че става. Абе, Трънта, ти зле ли си? Дай бе, сега ще ме убие! Гледай го! Да! Гледай, да! И го е мара, убийте го, гледай, сега той шпента! Край! Гледайте сега, хора! Тарди! Пълни! Той топа да не беше фидвал! Гледай, той сега ще го привлече! Убий го! Ай, сега Виктор, сега Мастер. Хора, ние губим тази игра, да ви кажам. И за първи път да не ми лага, хора. FPS сега ти мърда, но лага не мърда. Тоест, оптимизацията не мърда. Ако споменах са в пъти. Както виждате, Кристали е по-оптимизирано. В смисъл на мен ми е доста оптимизирано. Както виждате, доста и гладко. В смисъл много гладко, се едно е някакъв баси мощен ком. Minecraft върви много малко FPS, смисъл, защото наистина не се оптимизира особено много този лаптоп. Трябва 1-2 дена да се оптимизирам. И някак спря да ми пада FPS-а. Май ще успя да говоря. Така че... За колкото искат да ми затварят, не ми пука. Виждам да остана пука. Давай! Старт! Да, шут, но се избяга. Какво е репорт? Стоп е репорт!
фурта, бе. Хора, тази игра е загубена, хора, какво да кажа, ще се раздърба просто, толкова се нервя. Гледай, и топа нищо не прави. Скача и умира. Бе! Сукопирвач! Сукопирвача. Това си теращия начин. Кожа, дори хора, че псувам се нерви, вид. Няма, трябваше да псува да бях поликан. Мисъл, Вейгар, ако не беше на видео 3.8 WTF и сега 3.9 явно ще стане. Ето 3.9, гледай сега. 3.9 сега, по цикличка. Тук ще стане 100.0. Да, Виктора да дойде, гледай! Той, значи, какъв е проблема на този Виктор? Гледай, бе! Репорт ю! Какво репорт ми, бе? Той посад и вика на порт на мене. Порджи, бе! Порджи! Мастер 13 време. Найс! Вие сте просто уникат. Хора, сега ще трябва, че да звънят. Ало, бе! Ей, за... Крисо. Това. Раби. Та игра, цяла игра ми лаги, ба. Да, аз ти казвам да откушам, а на теб явно ти лаги за това. Абе, брат, дразда се, бе, за какво се навря в мене? Да, защото като Виктор те лута ти навря. What? Ние... Нямам. Не. Не на тука, бе. Найс! Ама ти бе силта. Бе, бати, пуснатия тим, брат. Сега ще ви... Браво, бе! О, ти как спаси! Сега Виктор ще ви изнесе 3 в 1. Ми човек, тъй като... Виж ми хилта. Ама вече не. Но вече не дам. Не как спря да ми е пия зропа, което е чудо. Чудо голямо. Само ми пия да го вдигна. Кураже, ретарчилан. Гледай го! Той гледа, ако не беше сигурен Виктор, нямаше да става така. Браво! Нещо яко да направиш. Разгиля, да убиеш Виктора на къса. От такъв най-накрая. Помниш ли? От такъв. От такъв нова фраза, от такъв. Но! Взеха го Дрейка. А ще имаш ли... Какво да ли имам? Няма да използвах за да убия кой? А убих аз май Ясуито. Не. Късна, дето го източих. Човек трябваше, аз как да идвам да го спася, ама всъщност той остана на малко. И барон, целявам, барон отиваш. Гедон, на топ са. Ми той ги прави така, че прави. Айде да ги прави. Виктор е мъртъв. Язуто си вира и името няма могат. 1-5 3 да 4, 8, 7 и 3. Няма да могат да го направят. Разбира се, го са ретарди. Той ти е брат. Дай, тръгна! Просто убивай го, браво! Идвам и аз! Съжалявам ти пренесна. Той е с този Poison не минес. Тимо, ако ще 0 кила да има, пак е мангалски герой. Ми човек, ти не го ли изгъби какъв демидж ми бие? Може да се на това зеленото? Зад нас! Мале, бате! Дай! Чао! Само едно в едно направено! Швед в едно, бе! Дай само нас ми скачат! Да! Те сме изкочете! Защото това бе ти? Тъща ли бе? Аре, взеха барон. Няма да... Трябва да стрема бързо! Отивайте! Барон подмага! Да касирате барона. Само като се стане, аз пускам стрелата и касирам барон. Трябва и бързо обаче. Ала, доколко ще държим? Още малко държи лада. Трябва ние на барона. И не всички са на топа, също ще няма прав барон. Сега всички заедно together. И шахнете на мене и правим всички together. Together. Правим together ситуацията, не само ситуацията. Ми да, че Джим. Правим малко together ситуацията. Ние
тебе де, байбуста ти един нещастен. Хилни го, бе! Хилни, бе! Абе, Аре, бе, батя децето, бе! и ти па си бати джингъла. Ти не го честно! Са заради тебе ни биха, аре джиджи сме. Батя децето, не можеш да се сетиш да ме хилнеш. Абе, ти по-много знаеш като джингъл. Плашна сега! Какво не може? Чичи, бе, аз ти съм убил, като те гледам флашовете. Ноки, аре съм убил си. Да ви керя, бе. Ноки, аре идвам, защото така иска. Ма и Вейгър сега ще умре, така че... Кой да кериш, колите се 7 на 0. Нали видях, че убих мастера? Но, Да, и той, а са, браво, сега Виктор ще направи пентакил, така че идвате всички заедно с друг. Виктор тире пентакил. Ще бъде дете решил да измисли този нещастен педалски и мангелски герой. Той Виктор с Ноки не ла шотва. Дръп. Боже мой, майка. как убих Тимото, бе? Без иска го фана. Да, аре бе, Вейгър! Гледай го! Как ти пари? Ома гък! Гледай го. И ти... Ома гък, Вейгър! Той стои на джунгата и си парни. Добре, да сега... Ако не го убие... Той трябва да го убие с един лучо ваншот, несигурно, така че... Аз съм паднал върху Блицкранга, така че... Просто странно е, направо. Мисъл, той, Вейгър, ако не беше паднал време, поне ние бяхме да умрем, той ще да го убие с улта. Брат, аз съм бат. Защо си бат, бе? Ние не те чакаме да... Ти не видяли какъв Mad Life сме правили? Това май не беше Mad Life, не знам. Той ти му цъкриш и те го хубаво. Това беше супер странното и лудото. Сега. Да, като Mad Life си гледаше. Ето като он милион там се убива. Сега всички заедно, без отделяне. Трудното да идва бързо, че ми трябва асистанс, ма той квитна, така че... Давай! Давай! Ти, Да! Бей го! Поне да го убиеш! Да! И твърдо капа, като... да ми бейбисит. Пира, Вейгър! Луд, бе. Ай, ти идиот! Давай, Пекс! Давай, Джейсън! Браво, бе, балята! Лак! Да, това стоиш на място. 609 пинг, сериозно. Аз 60 пъти 37 месец, така че... Ай! Дай! Иска! Боже, Вейгър! Той Вейгър пази! И сега ще ми пуснат край! Аре, Вейгър! Боже, Блицкранг! Трябва да си Нексуса! Веднагически! Мен ме бъгнал на 500 месеца и в момента гледам как мастера ме бие. И гледам как ме уби. Дай да пусне! Гледайте топ аз! Аз ще убивам този. Също, айде да стоим тук. Аз гледам блок. Айде да гледаме топа всички. Какво ще кажеш? Искаш да гледаме топа? Главата. Да, толкова не умре. То се очаква да умре, естествено. Нещо с рендърче? Окей. Сега, Вейгър, трябва да направиш. Невъзможно да го направи. Направи тимото. Направи мастерито. Фокус мастер. Фокуса Вейгър. Вейгър фокусва само най-слабите, което е чист лудост. Аре, брат, бе, бати умта! Те ме убиват по-бързо, доколкото аз си натисна ръто, бате! Майко, тук идват! Милиони! What? Гледай! Панталон! Да, хора, тук приключваме с епизода, като гледаме губим. Тотали губим, да, хора. Тотали губим. Този панталон нищо не прави. Аре, панталон! Да, хора. Така ще приключим с този епизод, защото... И да, хора, мисля това да е за този епизод. Да се да ви харесва до някъде, който така оставете един лайк, умикайте се канала ми и да, чао!